السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज 23 मार्च है. 23 март и този ден в джамата празнуваме като денят на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Събранията за деня на обещания Масия алейхиссалату вассалам джаматите правят в следващите 2 дни. Има събота и неделя, много джамати ще правят събрания и в тези за история и цялото нещо ще разказват. Сега аз на обещания Масия алейхиссалату вассалам няколко думи ще ви представя, в който той че целта за идването на обещания Масия алейхиссалату вассалам и нужда за неговото идване и за неговото място той обясни. След когато той претендирал мусулманските ходжи правиха, че обикновените мусулмани станаха срещу него и опитваха те да станат враговете, неговите врагове. Колкото възможно беше, те свършиха своята работа и досега те вършат същото, но с помощта на Бога неговия джамат има развитие и добрите хора участват в този джамат. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, както Бог е обещал на него, той разказвайки своето идване и претендирайки това, че аз съм обещания Масия, той каза единство, истинското единство на Бога и пророк саллаллаху алейхи ва саллям за неговото уважение и неговото че той е истинския пророк и Коран е от Бога, че хората нападнаха на тези всичките хора и Бог не желаеше за това, че да изпраща на онзи, който ще чупи на кръста, защото по това време християните нападнаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям.
дали Бог, както той обещал, в Корана той е забравил своето обещание. Трябва да помнете, че обещанията на Бога са истински. Той, както той обещал, в света той изпрати един пророк. Света не прие на него, но Бог ще прие на него. И с много силни нападения той ще покаже неговата истина. Той каза: аз на истина ви казвам, че аз съм дошъл, както Бог изпрати на мен като обещания Масия алейхи салам. Може би да вярвате или да не вярвате. И ако няма да вярвате, няма да стане нищо. Както Бог желае, това ще стане. Защото Бог в началото в книга Брахини Ахмадия каза: Садакаллаху расулуху ва кана вадан мафула, че думите на пророка и неговия думите на Бога са истински. И това избъдва, както Бог е обещал. На друго място той каза: по пътя на пророчеството да търсите истината за тази система и след това да гледате, че Бог с кого е. Само мислейки няколко неща няма да стане нищо. И нито казвам от тези невъзможни неща, че аз съм истинския пророк. Аз, ако търсете на мен, търсете по пътя на пророчеството. И тогава трябва да може да търсите онзи, който отваряйки сърцето си ще слуша думите, моите думи. Аз имам доверие, че ще имат полза и те ще вярват. Но онези, които имат омраза в сърцата си, те няма да имат полза от моите думи. Техният пример е на такъв човек, който е луд, който гледа две неща. На едно нещо той гледа две. Колкото ще представим на него нещата, той няма да вярва. Той дава пример. Един човек, служител беше така, който гледаше две неща. Той служеше на един човек. Неговия работодател каза, че вземи огледало отвътре. Той отиде вътре и каза, че вътре има две огледала, коя да вземем? Той каза, че само един има там, не са две. Този човек каза: дали аз лъжа? Неговият работодател каза, че да чупиш един. Когато той чупи, тогава той знае наистина неговата грешка беше. Магар той каза: тези явли, които гледат две неща, на какво да дам отговор на тях? Той каза, че ние гледаме тези хора отново и отново. Ако някой представят само няколко традиции от пророка, те не знаят, че епоха ще дойде, когато техните излишните думи хората ще подиграва с тях. Тези думи, които те разказват сега, хората ще подиграва с тях. Това е правото на всеки човек, че той да вземе да свидетелства от нас, че аз съм от Бога. Това е неговото право. Затова ние ще представим това, което другите пророци представиха. Той каза, че Коран и традициите и от логика и нуждите, които са свързани с един пророк, и тези знаци, които пророк е показал на моята ръка, той каза, че аз правих една карта, където има 150 чудеса и милиони хора са свидетели за тези неща. Аз не представя тези неща, които не са възможни. Той каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям за това каза, че той ще дойде като хакъм, като съдия
обещания Месия ще стане като съдия, трябва да приемете неговото, когато той ще съди, приемете неговото решение. Онези хора, които имат измама в своите сърца, те не искат да вярват, затова те обвиняват с излишните неща. Но те трябва да помнят, че най-накрая Бог, както той обещал, с сила ще покаже моята истина. Аз имам доверие, че ако щеше да лъжа, то Бог щеше да накаже на мен. И моята цялата система е системата на Бога. Аз съм дошъл от Бога. Ако не ще откаже от мен, той отказва от Бога. Затова той ще покаже моята истина. И разказвайки това, че който отказва от обещания Месия, резултат това е, че Бог и неговия пророк саллалаху алейхи ва саллям, той отказва от тях. Той каза, някой ако отказва от мен, не отказва от мен. Но той отказва от Бога и от неговия пророк саллалаху алейхи ва саллям. Защото който отказва на мен, преди той да отказва на мен, той казва, че Бог лъже, наузбилла, и той гледа, че цялата раздор има в света. И Бог, въпреки че той обещал, че Бог не изпрати на никой да поправи техното състояние, и който вярва сега, че Бог в стиха Истихлаф е обещал, че както Муса, той в народа на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще изпрати халифи. Но наузбилла мин залик, той не е изпълнил своето обещание. И сега няма халиф в народа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И не само това, той също може се каже, откаже това, че Коран, където на пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той е равен на Муса, това също не е правилно. Маазалла, защото този народ е равен, че на 14 век в този народ трябва да идва един обещания Месия, както в системата на Муса в 14 век дойде един Месия. И така в Корана ще отказвате от стиха на Корана. Вахрина минхум ламма ялхаку бихим, ва там пише, че един пророк ще дойде. И така има други стихове от Корана. Хората ще отказват от тези стихове. Аз претендирам от Алхамдул до края на Корана в нас ще изоставя целия Коран. Трябва да мислите, че дали е лесно да отказвате от мен. Аз не отказвам себе. Аз кълня се в името на Бога, че това е истина, който ще откаже от мен и ще той от езика да не прави това, но от делата си той отказва от целия Коран и изостави Бога. И в едно откровение Бог каза на мен, анта минни ва на минка, наистина. Той каза, че както ще отказвате от мен, така ще отказвате на Бога. И ако ще приемете на мен, ще стане Бог е истинския Бог. И така вашата вяра ще стане по-силна. И когато той отказва от мен, той не отказва от мен, той отказва от пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И преди вие да имате кураж да отказвате на мен, трябва да мислите в сърцата си и да търсите помощта от Бога, че на от кого отказвате. Обяснявайки това повече, той каза, че ако ще отказвате на обещания Месия алейхиссалату вассалам, това означава, че вие отказвате от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Как отказването на обещания Месия алейхиссалату вассалам е отказването на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, защо се отказвате от него? Когато отказвате на обещания Месия алейхиссалату вассалам,
той каза, че така, както той е обещал, че на всеки век ще дойде един човек, който ще стане муджадид, това не избъдва. Той каза, имамукум минкум, това също ще стане лъжа. И той каза, когато християнството ще разпространява, тогава ще дойде обещания Месия. Това също не избъдва. Защото проблем има, но пророк не е дошъл, имам не е дошъл. Ако някой ще вярва така, дали той в делата си ще отказва на пророка саллаллаху алейхи ва саллям или не. Той каза, че с ясни думи ви казвам, че не е лесно да отказвате от мен. Преди да казвате на мен кафир, вие ще станете кафир. И преди трябва да знаете, че вие сте заблудени хора. Да казвате, че аз изоставя Корана и традициите, преди вие ще изоставяте Корана и традициите. И той ще изостави. Аз няма да изоставя тези неща. Той каза, аз казвам, че Коран и традиции са истински. Аз съм на правия път, аз съм Махди. Аз съм неверник. Аз съм аввалул муминин, най-първия вярващ съм. Каквото аз казвам, че Бог каза на мен, че това е истината. Който има вяра в Бога, който вярва в Корана и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, за него е достатъчно това, че слушайки от мен той да мълчи. Но онзи, който пасува, няма лек за него. Бог ще самия наказва на него. Той разказва тези неща на един гост, че да не бързете в моето дело и с бъдейки добри и с чисто сърце да търсите истината. И след това той каза на едно място, че ако тези хора нямат, те не са горделиви и нямат инат, тогава трябва да вярват в мен и да следват на мен. И след това, че Бог няма да ги изостави в тъмнина и ще им покаже светлина. Аз имам доверие, който с търпение и с чисто сърце ще подчинява на мен. Той ще получава живот. Този живот, който няма да свърши никога. В този живот ще живее и в следващия живот на него Бог ще дари с неговите благодати. Той каза, че онзи човек, който има чисто сърце и той има страх от Бога, за моето второ идването ще му представя няколко нещо решение от Исус, че давайки отговор на евреите, че Елия трябва да дойде преди Месия, каквото Месията каза, дали това е правилно или не. Евреите представиха своята книга, че Малаки пророк каза, че Елия трябва да дойде. И няма Елия преди Месия. Елия ще дойде. Няма там разказано за Месия. И няма пример, че той да дойде с неговия живот. Месия отговори, че той е Йоханна. Дали да приемете на него или не. И да представите това решение, че гледате, че кой ще стане истина. Представете тези неща преди някой съдия. Наистина, той ще даде решение на евреите, защото там това пишеше в тяхната книга, но това не е правилно решение. Но един вярващ, който вярва в Бога и знае, че пророците на Бога как идват, той ще има доверие, че Месията каквото каза и върши, това беше истина. И сега той каза, че в моята епоха е същото нещо. Или е друго нещо, разказвате, ако имате страх от Бога, тогава трябва да им търперете. И тогава няма да казвате, че моето претендиране е лъжливо. Но уясте, няма толкова вяра, който имаше един човек, който в народа на фараона, който каза, че ако той лъже, ще има наказание за него.
ако ще имате страх за мен, че ако гледате дълбоко, дали Бог помага на мен или той унищожава моята система. Днес с благословението на Бога, този глас, който излиза от един малко село, ще излъчва в целия свят. Това е едно голямо нещо, неговата истина. В далечните места, къде преди 30-40 години хората не мислиха, че Ахмадите ще станат там, не само пристигна с обещанието, и толкова силни вярващи Бог е дал на нас, че това е чудо. Едно случка ще ви разказвам. Бенин. Това е една малка страна в Африка. Там един джамаат стана 2012 година. Един Ахмади, господин Ибрахим, неговото име. Той прие Ахмадия джамаат. Преди беше мусулманин. И когато той стана Ахмади, той има много преданност и силна вяра. Той проповядваше на своите роднини и братия. Неговия брат, имайки, че гледайки, че той ще приеме нашата религия, проповядвайки, той караше с него, но той проповядваше на хората, обещаваше на тях, че Ахмадия е истинския исляма, и с неговите усили 3 села станаха Ахмади с благословението на Бога. Неговия брата на Ибрахим, с някой приятел, той опитва да убива на него, че той разпространява Ахмадия джамаат тук, само един лек има да убиваме на него. Ибрахим каза, че аз гледах в съня видение, че неговия големия брат и неговия брат и коват там, че те ще слагат на него там вътре. И приятел на неговия брат стана болен и той почина. Гледайки неговия брат каза, че това Ахмади, може би той е магиосник. Той е правил магия. След това каза, че пак гледах сън, че неговия брат, че той там стоейки на едно дърво, той гледа, че колко висок е там. Там има тази традиция, че когато някой умира, там гледа, че колко висок е той, това прави с дърво. И неговата жената на неговия брат стана болна и така почина. И децата станаха болни. Неговия брат каза на всички, че той прави магия. И там, където беше царе или шеф, той обвинява и каза, че помагай на мен. И той търси пари от него. Той каза, че докарай пари, аз ще правя лек. Неговия брат дал пари на него. Царе извикна Ибрахим. И когато той отиде, с много се ядосва и каза, че какво ти вършиш тук, защо си приел нова религия, тук проповядваш нова религия, изостави веднага и търси прошка, или иначе няма да гледаш следващия ден. Ибрахим каза, вярата имам, че това е истинска вяра, няма да изоставя. И това, което е дума за смърт, смъртта идва от Бога. Тогава царе каза, шеф каза, че аз съм Бог за този район, каквото искам върша. И вие хора знаете това, че какво решавам. На когото аз казвам, че той ще умре до утре, той ще умре. Ибрахим каза, че ти можеш да казваш на своите хора,
но аз няма да казвам нищо, но няма да изоставя религията си. Това е истинския ислям, който приех. Тогава той се ядосваше повече. Той каза, че затворете на него в една стая. Когато взеха на него, Ибрахим каза на тези хора да не идвате вътре в тази работа. Изоставете на мен, да освободите на мен. Вземайки няколко пари, те освободиха на него. Следващия ден този Сария как може да правеше нещо. Следващия ден беше, че Сария стана болен и той не може да мърда. И след 2 дни той почина. Гледайки това, неговия големия брат, който беше негов враг, той каза на своето семейство, че ние трябва да поправим нашата кафга. Той каза, че аз нямам кафга с теб. Това е истинското съобщение на исляма. Гледайки този знак, че шеф как почина, това действа на сърцата на хората и много известно са на този знак истината за Ахмадия джамаат. Те са онези неща, които с благословите на Бога в помощта на обещания Масия алейхиссалам Бог показва. Обещания Масия алейхиссалам каза, вижте, аз кълня се в името на Бога, че хиляди чудеса Бог показва за моята истина и ще покаже. И в следващия живот ще покаже. Те няма да бъдат свършени. Ако това беше системата на човека, толкова помощ нямаше той да има. Това е системата на Бога, за което Бог помага тази система на едно място, че има нужда за пророка, за обещания Масия алейхиссалам. Той каза, както идва време за реколта, да ятва, и сега трябва да изчезват всичките лошития от света. Тези лошития и грехове трябва да премахаме тези неща, че които унижават на пророка, съвършено те вършат така. Те не уважават на пророка саллалаху алейхи ва саллям, те не уважават като една муха на него. От една муха човек има страх. И една малко насекомто има страх. Но на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям, когато той пасува, той няма страх. Казабу би аятина става дума за тях. Колкото устата могат да отварят, и отваряйки устата си, те пасуват на него. Сега е времето, когато Бог ще наказва на тях. В такава време той ражда един човек, който има много сила да показва сила на пророка. Този човек има духовна сила. Наистина Бог сами върши цяло нещо. Но това е една традиция, че Бог лантаджи да ле суннатилlah и табдила, че Бог така прави един човек като пророк. Сега е време, когато Бог, както традицията е, че той изпрати на мен. Гледайки книгата на Бога, гледаме, когато нещата излизат от граници, тогава готовността има на небето. Това е знак, че сега е времето за готовност. За истинския пророк има този знак, че той на време идва. И когато има нужда, тогава той идва. И хората да се кълнят в името на Бога, няма това време, че един пророк да има в света, да кълнете в името на Бога. Това беше и сега това време. Хората казват, че има нужда за един пророк. Ходжите в Пакистан също казват, но също отказват от обещания Масия, че трябва да помнете, Бог свърши своята работа сами. Ако ние всички нашия джамаат ще седнем в дома, пак ще работата беше свършена. И Даджал няма да има успех. Телка лаяману давила бейна нас. И както дините въртят,
това, че сега, което има много високо място, това показва, когато той мисли, че всичките сили има в моите ръце и всичките развития аз имам, тогава това съвършено нещо, там той напада надолу. И така сили ще имат нападат, дали те са противниците на исляма или онези хора, които са против на Ахмадия джамаат и против обещания Масия алейхиссалату вассалам. Това показва, че той ще падне долу. Той отиде на най-високо място, то показва, че сега той ще дойде надолу. Това, който има хора, то ще бъдат унищожени. Неговата сила има, и много хора има, това е знак, че той ще бъде унищожен. Но има много хубава вятър духа, това е знак от Бога, че Бог върши своята работа бавно, те ще станат, ще бъдват. Той каза, че ако ние нямаме нищо да показваме истината си, пак гледайки на времето, състоянието на Бога, то беше задължително на мусулманите да търсят на пророк, че защо Масия не е дошъл да чупи кръста. Те да не докарват на него да решават техните проблеми. Ако те има сила за исляма, трябва да търсят на исляма, да защитава на исляма. Защото неговата работа е да чупи кръста и това е нужда за него в епохата. На друго място той каза, че хората не вярват в Бога. Аз съм за това да поправя тази грешка. Той каза, че неговото име е обещание Масия. Ако ходите, ще гледат добрина за човечеството. Те няма да вършат такава, както те вършат с мен. Те трябва да мислят, че пишейки фатве срещу нас, какво те имат успех? Те какво имат успех срещу нас? На когото Бог каза, че да стане, няма никой може да спира неговата работа. Те нямат никаква полза. Джамаат разпространява в света, защото това решение е от Бога, че както желае Бога, така ще стане. Никой не може да спира на Бога. Той каза, че тези хора, които са нашите противници, те са нашите служители. Те разпространяват нашето съобщение в изтока и в запада. Те, които са врагове, нашите врагове, те съобщават на другите хора съобщението на Ахмадия, на истинския ислам. Много хора се обръщат, пишат писма и правят контакт, че гледайки враждебността на тази ходжа, на място те говориха срещу вас, ние търсихме истина, ние започнахме да четем и по интернет, и четохме литература на джамата и много неща има, могат да сравняват религиите. Сега те искат, пишат, че ние сега искаме да влизаме в джамата, че враждебността на тези ходжи проповядва в хора. Обещание Масия алейхиссалату вассалам дава като говори за обвиненията, че ние подчиняваме учението на исляма. Преди има толкова групи, сега една нова група ще стане. И каква нужда има да влизам в вашия джамат? Той каза, че нашите ахмади, слушайки това, тези обвинения, те мълчат. И сега също имат, които мълчат. И как да отговорим? Той каза, много хора има, които обвиняват, че каква нужда има за този джамат. Дали не се молим и не постим, те така измамят, че онези хора, които са неграмотни, слушайки, те ще влизат в измамата им и може да казват, че както ние се молим и постим и съпомняваме на Бога, и защо има тази раздор, защо има тази нова група. И когато ние казваме, че каква нужда има да влизаме в тази нова група, това е раздор. Той е отговорил, че трябва да помнете, че те нямат знания, за това те казват тези неща. Това не е моята работа. Ако това е раздор, разногласие, това е от Бога.
който прави тази група. Аз не правих това Бог прави тази система, защото вярата отслабва толкова, те нямат сила за вяра. Но сега Бог желае, че трябва да има истинската вяра, който чрез този джамаат ще има в света. Затова обвинението на тези хора трябва да отхвърлим. Трябва да помнете, че да не мислите такава нещо в сърцата си. Ако ще имате знание, тогава няма да влиза такава нещо в вашите сърца. И когато няма да четете, няма да мислите, тогава ще има такава нещо. В такива измами хора много бързо ще има духовна смърт. Аз гледах такива хора, които са в нашия джамаат правиха бейт. И когато каза на някой, че другите мусулмани също спазват молитви и рецитират калима, постят, вършат добрини и могат да казваме, че те са добри, тогава каква нужда има от този джамаат? Каза, че въпреки че те са в нашия бейт, гледайки и слушайки тези неща, че те казват, че те нямат отговор, четейки тези писма, аз става милост към тях, че те не знаят, че защо съм дошъл. Те само гледат като традиция, те хората вършат добрини като нас и попълняват древните неща от Бога, но те нямат духовността. Те не само от външно, но с истинския начин трябва да служат пред Бога. Затова това е като една магия. Има хора такива мисли, които влизат в сърцето. Хората, когато говорят, тогава това нещо действа на сърцата като магия. Те не мислят, че трябва да имат истинската вяра, който да му пази от грехове. Но те нямат такива неща. Те гледат само външните неща. Те не гледат вътре истината. Те имат пост, няма да имат истинското нещо. Мусулманите вършат добрини, но те нямат духовността, нямат страх от Бога. Той каза, че ако делата на мусулманите са правилни дела, тогава те нямат, защо нямат добър резултат? Давайки отговор, той каза, тези хора, мусулманите, не могат да мислят, че ние какво са срещу исляма. Те казват ла иля илля и спазват молитви и постят и дават данъка закат. Аз пак казвам, че онези мусулмани, които не са в джамата, че ние вършим сялото като исляма, че какво ще имаме, когато влизаме в вашия джамат. Защото ла иля илля ние казваме, спазваме молитви, постим ние и даваме данъка закат. Той каза, че това е нищожно. Аз ви казвам, техните дела, те не са добри дела. Това е само за показване, нямат вътре нещо. Иначе ако те са добрини, тогава трябва да имат добрия успех. Тогава ще казваме, това са добрини, да са чисти от всякакви разногласия и лошития. Но те нямат такива неща. Аз не мога да вярвам, че един човек е добър и върши добрини и той да стане против на пророка на Бога. И хора, те нямат страх от Бога. Аз кълня се в името на Бога, че Бог изпрати на мен като пророк. Ако те уважават на Бога, тогава нямаше да отказват от мен. И ще има страх от Бога, че те да отказват от името на Бога. Но когато те щяха да имат истинската вяра и имаха страх от наказание и ще вършат добрини, да не казвате това, което вие не знаете.
и обяснявайки това, че обещания Месия за това е дошъл, че всичките разногласия и всичките проблеми да пази исляма. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям също съобщи за това. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в края на епоха съобщи, че тогава ще има две начини и проблеми. Един проблем вътре, един външен. И вътре, че мусулманите ще вършат лошития и грехове, няма да вършат добрини. И прелюбодействие, алкохол и всичките грехове те ще вършат и ще излизат от границите на Бога и няма да има страх от Бога. Те изоставят молитва и постия и ще отказват от думите на Бога, заповедите на Бога и ще подиграват с заповедите на Корана. Това е вътрешния проблем, че мусулманите вършат лошития и външния проблем е, че в помежду си, в мусулманите те как вършат жестоки неща и външен проблем ще стане, че на пророка саллаллаху алейхи ва саллям хората ще обвиняват и това гледаме, че как хората вършат това и се нападат на него и ще опитват да унижават на исляма и да казват, че Месия е Бог. Хората вярват, те ще правят всичките възможни неща. Това в тези вътрешни и външни проблеми да поправят. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, той да тази блага вест, че един човек ще бъде изпратен в неговия народ, който ще чупи кръста и така той стане Масих ибн Мариям. И във вътрешните за проблеми и грехове, премахайки, той ще им покаже правия път. За така ще стане Махди. Вахрина минхум също пише тази блага вест. Ние, които вярваме в обещания Месия алейхи ва салам, нашата връзка с Бога и страх от Бога трябва да стане повече от другите мусулмани, който картина показва обещания Месия, това да не стане за нас. Нашите дела трябва да са добри от другите. Нашите действия така да станат, че да получаваме радостта на Бога и са правени. Той каза, че един човек правейки бед, да не мисли, че това е истинския джамаат. Само с вярата, той ще има много беркат. Бог няма да се радва само с вярата. Докато да не вършите добрини, опитвайте, когато влязохте в този джамаат, трябва да станете добри, да имате страх от Бога, да пазите себе всичките грехове и да прекарвате своето време с молитвите през нощта и през деня да плачете пред Бога. И когато хората отказват пророка, тогава наказание ще има от Бога. Сега да молите, дайте данъка, закат и садка и търсете прошка от Бога. В молитвите се молете. Има пример, че който ще се моли, няма да получи смърт. Моята работа е, ако хора вярвайки в него, да не върши добрини, няма полза от него. И след това да казвате, че няма полза от байт, Бог няма да се радва с думите само. Той каза, че всичките добрини какви са, че какво е добрина, той каза, че в Корана Бог с вярата каза, че трябва да има добри дела. Добри дела се онзи, в който няма проблеми и разногласия. Трябва да помните, че в делата на човека винаги има кръци. Какви кръци нападат? Че когато човек показва нещата на другите, че той се радва, когато върши, когато добрини върши и прелюбодействия, грехове, които той върши. И така неговите добрини изчезват от него. Добрини са тук, където жестокостта и лошетия, прелюбодействие,
няма да има такива грехове, както в най-края на края. Ако в следващия живот добрините ще помагат на него и така ще пазят тези добрини в този живот също. И ако ще върши добрини, тогава Бог ще радва и ще награди на него. И така и в света, ако ще върши добрина, тогава много проблеми ще изчезват от него. Ако един човек в цялото семейство ще върши добрини, тогава цялото семейство ще бъде пазено. Докато вие няма да върши добрини, няма да имате полза само с думите. Ако някой пише рецепта, един лекар, болен трябва да изпие това лекарство. Ако той няма да използва лекарства и само рецепта да вземе, няма да има полза. Ако сега търсихте прошка, ако след това Бог иска да гледа, че колко пречистихте себе си. Тази епоха, че Бог иска, че колко имате страх от Бога. Много хора обвиняват на Бога и не гледат себе си. Човек, който върши жестоки неща, те дават наказание, но Бог е милостив. Има и такива хора, те знаят, че какво те лошития вършат. Има и такива хора, които не знаят какво вършат лошития. Затова Бог каза, трябва да рецитираме истигфар, трябва да търсим прошка от него, че човек дали този грях е явен или скрит, дали той знае или не знае, и с ръце и крака, от езика, от очи, от уши трябва да търси прошка от Бога, че да не стане нищо неговите дела или част от тялото му, че той да върши грех. Затова търсете прошка от Бога, че всичките части на тялото ви да бъдат пазени от грехове. Трябва да четете молитвата на Хазрат Адам. Тази молитва е приета при Бога в началото. Да не прекарвате живот не бъдейки с Бога, че който ако имате страх от Бога, че тогава няма да имат проблеми за него. Никакви проблеми не идва докато Бог позволява. Както Бог откровил тази молитва, ние вярваме в Бога, че цялата сила е в ръцете на Бога. Бог прави нещо, помага. Цялата сила е в ръцете на Бога. Затова трябва да рецитираме тази молитва. Тези двете молитви, да се обръщате внимание към това, да мислите за тези. Всеки Ахмади, всеки от нас трябва да гледа себе си, че ако ние вярваме в обещания Масия алейхиссалату вассалам, дали с тази вяра и бейт ние изпълняваме задълженията си. Аз гледам това, че много от нас са такиви, които не съпазват петте молитви. Не се обръщат внимание към молитвите. Те изобщо не се обръщат внимание за истигфар. Не изпълняват правата на един на друг. Ако тогава положението, тогава как може да казваме, че ние вършим добрини? На бейт на изпълняваме бейта на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Другите отказвайки вършат грях. И ние, вярвайки, ако няма да имаме промяна в себе си, правейки обещание и не изпълнявайки това обещание, ще вършим грях. С много внимателно всеки трябва да гледа себе си. Нека Бог да прави така, че като традиция да не празнуваме денят на обещания Масия алейхиссалату вассалам, да изпълняваме правото на деня на обещания Масия и Бог да ни пази от всякакви лошития. Винаги Бог да пази на нас и да ни пази от всякакви проблеми и изпитания. Амин. Днес има много блага вест, че Акбар Ал-Хакам, който преди излъчваше от Кадиян,
пред 1934 година. Сега днес на английски език ще публикуваме този вестник Ал-Хакам. В епохата на обещания Мусилата Салату беше първия вестник. Затова това беше ще стане малкия вестник, но по интернет ще има и след хутба проповед на вебсайта www.alhakam.org на този вебсайт. И така и за мобилния телефон за таблет. Има еп за по името на Ал-Хакам. И вземайки този еп, трябва може да четете този вестник. То Apple и Android може да вземете от и след хутбето ще има веднага. Това е първият за денят на обещания Мусия алейхи салату ва салам. И всеки петък ще има новия вестник. И публикуването ще бъде малко, но по интернет целият вестник им ще има. Може да използвате. Нека Бог да прави, че винаги този вестник да излъчва. Това ще стане на английски. Които знаете английски, те трябва да четат този вестник. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.